Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Лилов се интересува от това дали Макларън в крайна сметка ще успее да се доближи до лидерите, евентуално да започне атака за титлата или за победите следващия сезон и малко по-натам ще се пребори ли за някакво по-предно класиране тази година с много доброто темпо на Алфа Ромео, на Алпи, на Алфа Таури. Честно казано, аз съм малко неприятно изненадан от представянето на Макларън тази година. Очаквах повече от тях, защото те действително структурираха по-добре отбора си, финансово го стабилизираха в последните години. Писали сме подробни материали в списанието ни за това как се случи всичко. И не очаквах те да имат тези проблеми, с които се сблъскаха от началото на годината. Най-вече с пирачките, нещо, което обаче обърка цялата програма за развитие на колата. В един доста сериозен етап от шампионата Макларън всъщност не правеха нищо друго, освен да се концентрират върху работата на спирачните апарати, на спирачните дискове, на кутиите за спирачките, особено на предната ос, но имаха проблеми и с задните спирачки. И това в някаква степен повлия на общото забавено развитие на автомобила им, като аеродинамика, като концепция. Всички в малка или в по-голяма степен започнаха по-бързо да намират качествата на колите си, да ги правят достатъчно бързи на конкретните писти, докато при Макларън тези лутания продължават твърде много. Плюс проблеми, които имат в някои типове завои. И виждате, че тази година дори в ръцете на Ландо Норис, ако приемем, че продължава да изпитва някакви сериозни трудности с контрола на колата Дани Рикьярдо, но дори в ръцете на Ландо Норис те нямат тия резултати, които имаха в предходния сезон, да речем, или малко по-назад. Просто нещата наистина не се получиха по оптималния начин. Сега дали причината за това, примерно конфигурацията на предното окачване, за която сме говорили, когато Джеймс Ки използва, но същата има и в Red Bull, нали, с полурот окачване, да речем, с по-добро оформление на въздушните потоци, но малко по-специфична работа на гумите и така нататък. Така че, мисля си, че Макларън действително са много далеч от достигането на потенциала, но дали ще могат да го направят тази година, вече трудно е да се каже. Има писти, на които очаквам от тях наистина по-силно представяне, но друг важен фактор, който трябва да се отбележи, е, че за движещата система на Мерцедес няма съвършеното превъзходство, което имаше преди спрямо останалите, така че това също е един негативен факт за техните възможности. Сега те продължават да правят и някои компоненти, скорост на кутия и така нататък самостоятелно. Може би няма и добрия синхрон с Мерцедес. Окей, миналата година нещата станаха въпреки ли съкратените срокове, особеностите, които имаше на шампионата, но сега според мен се проявява все още това не съвсем хомогенно, хармонично развитие между компонентите в автомобила. Сега, кога това може да бъде отстранено и Макларън да се върне поне в горната част на средата на класирането, предстои да видим. Те в крайна сметка са там, нали? Те се борят с Алпин реално с много изравнени сили, защото Алпин също показват скорост, но имат пък много повече проблеми с стабилността. Алфа Ромео мисля, че позагубиха малко скорост. Алфа Таури категорично са много далеч от нивото миналата година. Така че Макларън от тази гледна точка пък имат един шанс поне да запазят добра позиция в класирането, но наистина очаквам да почнат да разкриват малко повече от потенциала на колата си, така както се случи с Мерцедес, впрочем, които също са с огромни проблеми, с много неприятности и от различен характер, но стъпка по стъпка се оправят. Сега Макларън няма в момента, нали, капацитета на Мерцедес, но все пак остава един от много сериозните, много добрите отбори в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.